И една от годините поканихме Габор, който донесе темата на травмата, която беше нова тема в духовните общества. Тази тема беше малко потисната, бих казала. Не беше нещо, което се обръщаше внимание. Но някакси усетихме цялата публика настръхна, когато Габор дойде и когато започна да говори. Нещо стана а, в полето. Здравей, Зая, и добре дошла. Много се радвам, че прие поканата и днес ще си говорим с теб. За мен е голямо удоволствие и голяма чест, че си тук днес. Здравей, Савина. Много се радвам да се запознаем и да имаме разговор заедно. И можеш да се представиш с няколко думи за българската аудитория. Коя си ти? А, Всеки човек има толкова много истории и начини, по който може да се представим, но за тази публика бих казала, че ам, това, което ни свързва, е моята работа, свързана с филма Мъдростта на травмата и нашата работа с доктор Габор Мате. От близо 7 години ние се срещнахме с Габор преди 7-8 години. И от тогава той им оказал силно влияние върху моето развитие, върху моя живот, върху моето разбиране на, на взаимоотношение, на изразяване на всичко в нашия човешки свят. Е свързано с, както той казва, тези отпечатъци, които са ранни, от ранните възрасти от нашия живот. Ам, Така че аз организирах с моя партньор конференция в Калифорния, която се казва Сенд, накратко. И беше свързана с... Имахме учени и духовни учители, идваха заедно всяка година и споделяха много интересни разговори, практики. И една от годините поканихме Габор, който донесе темата на травмата, която беше нова тема в духовните общества. Тази тема беше малко потисната, бих казала. Не беше нещо, което се обръщаше внимание. Но някакси усетихме цялата публика настръхна, когато Габор дойде и когато започна да говори. Нещо стана а, в полето, в колективното поле. И тогава ни дойде някакси идеята да направим филм с Габор. Попитахме го, той не беше много сигурен, но каза, окей, да опитаме. И оттам започна нашата връзка и дългосрочно партньорство, което продължава до този ден. Да. Да. Разказва как, когато получава предложения и за други такива истории, е разказвал, първата му реакция е «А, не, не». Да, Но да. после вижда, че в това има полза и дава от себе си. Как беше колаборацията с него? Как беше за теб това преживяване да работиш с Габор? А, Не е лесно да се работи с Габор, защото Габор е като... м, той вижда през теб. Усещането е, че той вижда през теб и вижда неща, които аз даже не виждам. А, Така че аз научих много от нашето партньорство и от това да уча с него и да представям и да предлагаме програми на международната публика с него. Ам, Той е интензивен човек и как се казва на български? Truth teller, как се казва? Значи той няма да Такъв, който казва истината. казва истината, няма да прави компромис. И това е
невероятно усещане да знаеш, че във всеки един момент човека срещу тебе ще сподели, ще говори от място, което е автентично и няма да спести истината. Защото ние учиме, когато, когато се конфронтираме, когато сме изправени пред истината и често тя може да е некомфортна и може даже да е и много често, когато е некомфортна, е свързана с а, изживявания в ранните години от живота ни. Така че всяка една интеракция с Габор е като урок по, по, по-скоро е като огледало, което виждах сама себе си. А, и това, кои са отпечатъците от детството в това, което е формиран като моя характер. Така че беше много, е много богато и много revealing. Аха. Скриващо. Какво? Разкриващо. Да, Разкри. разкриващо Да. разкриващо. Да. Да, за тези, които гледат сега, просто искам да уточня, че ам, в този разговор Зая ще намира по-бързо думи на английски, защото разбира се, че ти живееш в тази среда от много-много отдавна и говориш основно на този език. Така че ще си правим преводи, да знаят Много хората. благодаря. Да, отдавна съм напуснал България и да, както си говорихме в началото, този език не е психологическия, психотерапевтичния език. М, Не съм го развила, да. защото когато напуснах България, терапевтическия метод беше нещо, което не беше популярно. И не много хора използваха помощта на терапевтите. Даже се виждаше странно, имаше осъждания, като в нашата публика, хората, които търсеха помощ в тази насока. Исках да те попитам, твоето заминаване от България, кога се случи, за кой период сега ни говориш, за кога ни разказваш? А, да, значи аз напуснах България веднага 90-та година. А, Живеех в Холандия, след това се върнах за малко и заминах за Щатите. Аз нямах желанието да напускам България и да живея някъде другаде. Аз се чувствах добре в България, нали, това беше моя дом. Нали, не исках да напусна дома си, но нещо друго имаше в мен, което много силно М, имаше нуждата да се измъкна и да изляза от България, от тези стари начини на, на разбиране, на изживяване, взаимоотношения, които бяха натрупани с много болка, не само от моя живот, но и от моите прадедци се усещаше във всяко едно отношение, във всяко една опит да се изразя в България. Така че то е парадоксично, нали? От една страна България си е моята родина и моя дом, но от друга страна трябваше да напусна, за да продължа развитието си в определена насока. Да, аз го виждам в усмивката ти по начина, по който говори за България. Да, В същото време, разбира се, че всеки от нас има призвание, съдба, личен път и той понякога е изненадващ. Не е предвидим. да, да. Връзката си Но за една много, много хубава история имам. Преди да замина някъде 19 годишна бях сама изрила, пътувах, вървях няколко дена и се загубих и попаднах на една възрастна жена в планината, която беше овчарка, гледаше животните. И беше много странно, защото трябваше да остана и да преспа с нея, защото стана тъмно, имаше мъгла. И тя казва, ти няма да живееш в тази страна. Твой живот е друга, не е тук.
на 19 години аз, да, добре, аз нямам никакво желание да излизам от България. И след това, години след това се сетих за тази среща, как тази жена нещо видя и знаеше, което аз не знаех в този момент. И да, някак си а, видя стъпките ми, които аз не виждах в този момент. Така че Интересно е как съдбата ни поднася неочаквани срещи, чието значение виждаме дори след години. много години след това, да, да. Мога ли да те върна на създаването на филма с Габор и да те попитам, кои са основните послания в този филм, които вие от екипа и самият Габор Мате искахте да предадете на зрителите? М. Ам, Едно от основните... филма е толкова богат, има толкова много теми, на толкова много нива, на лично ниво на развитие, на обществено, на социално, на културно, така че това е според мен, което прави филма богат, че темите са развити на много различни нива. На лично ниво, нали, основната тема е, нали, това, което изживяваме в този момент, е продукт от нашето израстване. Как в ранните години от нашия живот това, което се е случило. И обикновено това не започва с нас. Тези аспекти от нашия характер, от нашия живот са започнали преди нас, са започнали с нашите родители, с техните родители. И това някак си помага на хората да видят тяхните тревожности и проблеми в по-голям контекст. И да видят, че не е проблема, няма нищо грешно с нас и това, което се случва с нас. И някакси освобождава ни да видим в по-голям контекст а, това, което сме и нашите проблеми. М, и това изследване, това е някакси много богато изследване, което отнема цял живот да разберем кои сме и по начина, по който разбираме кои ние сме, разбираме кои са нашите родители, какво се е случило на тях, на техните родители. И, и някакси аз намирам свобода в това. Това, което Габор казва. Когато не сме замръзнали в тези, когато не сме блокирани в тези места, когато започнем да изследваме и разбираме тези начини на действие, в това има свобода. В тези моменти, когато видим и освободиме тези Мгм. patterns, ам, Казах какво модели, овластяване. модели да, тези модели, в това е свободата ни, когато виждаме, че имаме друг начин, по който може да отговорим на ситуация или да видиме по различен начин ситуацията. А, Да. това е личната свобода. В това лежи личната свобода. М. Ще видим, че имаме избор. Защото травмата ни показва, че няма. Травмата може да ни сложи в ситуация, в която да вярваме, че нямаме избор, но да направим отново тази. Да повториме тези стари поведения. Ам, И другото, което е много важно, е, че, което е основното учение на Габор е, че нашите заболявания са свързани също така с нашето психологическо здраве. Директно са свързани. Нашите емоции са свързани с нашата имунна система. Много често, когато ние не обръщаме внимание на нашите емоции, тялото ни започва да ни обръща внимание на това, което ние не искаме да видим. Така че нашето тяло е много
много мъдър приятел, който имаме, ако можем да слушаме. И когато не слушаме, често се изразява в заболявания. Да, както Габор казва, ако ти не казваш не, тялото ще го каже рано или късно. Да, да, да. И това е, той е учител и също така, когато обърнем внимание, там е и нашето лечение лежи в нашето тяло. Нашето тяло е много интелигентно и когато знаеме как да започнем да слушаме, да обръщаме внимание на тялото си, то ни показва какво е необходимо за нашето лечение. И това е в основата на това, което Габор споделя. И тази връзка е много важна в неговата работа. Този процес да слушам тялото си е процес и често пъти хората ме питат, ама как да го направя и така нататък. И аз всеки път обяснявам, че това е процес и е въпрос на концентрация, на внимание, да насочиш на там. Как беше този процес за теб? Този процес продължава за мен всеки ден, защото нашата култура, да речем България, ние поне поколението, моето поколение, не сме научени да слушаме на тялото си, да обръщаме внимание на тялото си. Аз съм израсла по комунистическото време, което всичко беше да потискаш изразяване, да потискаш чувства, емоции. Трябваше да ам, фитнеме, трябваше да, да бъдем Да се впишем, да. да се впишем в колективен образ за това, какво означава да бъдем човешко същество. И в този процес толкова много се потиска, което според мен е част от нашата колективна травма в България аз мисля, че и в други комунистически страни. Нали? Това е част. Но за мен този процес започна с моят духовен път, който преди да започна да работя с Габор, нали, аз бях в Адвайта Веданта. Това е а, духовно учение от изток и тантрик кашмири шайвизъм, което е практика, която непрекъснато ти сканираш и слушаш тялото си и изразяваш, се движиш, всяко движение, всеки, всяко вземане на въздуха, всяка стъпка, която правиш, я правиш със съзнание. И това си е практика всеки момент да изградиме това съзнание, което, нали, нашите емоции, нашата психика не е отделена от нашето тяло. И тялото е като орган на персепция. Нали, във всеки един момент ние можем да получим много повече информация чрез цялото тяло, отколкото само от нашите органи на възприемане, нали, слушане, гледане. Така че моят процес започна чрез духовна практика. И когато срещнах Габор и започнах да се обръщам към психологическата страна, някакси беше много естествен този процес. Двете се добавиха много естествено. Ам, И това си е, да, това сега си е ежедневна практика за мен, нали, когато нещо, даже много често аз не осъзнавам точно, че има нещо, което ме притеснява, но тялото ми казва и го усещам, това усещане в корема или в сърцето ми започва да бие по различен начин или дишането ми се променя. Това са първите сигнали, че нещо има, което аз не съм, може би, aware, не съм Съзнателно за това, не си. съзнателна. Да. Ам, Понеже знае, че на хората в момента им е много любопитно, когато забележиш в себе си, че нещо необичайно се случва с тялото ти, и като казвам необичайно, имам предвид не, че никога не се е случвало преди, но, например, ситуацията не предполага да ти бие силно в сърцето или нещо такова. Какво правиш в тези моменти?
Мгм. Ам, С нощи, например, се връщахме много късно с моя мъж, карахме и мина един заек пред колата. Нали, това беше шок на нервната система. Веднага сърцето ми започна да бие много силно. Това, което направих е да се обърна, да усетя, да взема дълбоко, дълбоко, да вдишам и да издишам няколко пъти. И просто да цялото ми внимание е обърнато как нервната ми система полека а, отпуска това напрежение. И е много интересно като процес за наблюдение, как пак тази интелигентност е в нас. Нали, отне около 5 минути цялото ми тяло, цялата нервна система да се успокои. И дишането е много добър начин за регулиране, основният начин за регулиране когато не може да се движиме по друг начин. И Да. просто обръщаме цялото внимание към усещането, Да. което е в този момент. И това е по посока как регулирам себе си, когато се случи нещо стресово и нервната ми система е активирана. А по посока на осъзнаване, на осъзнатост, защото това, което изпитвам в тялото, се случва. Какво би или посъветвал или споделил от твой личен опит хората? Мгм. На- а, Друг начин е, да речем психологически, аз мога да се осъзная, че нали, имам някакъв импулс да отговоря на мъжа ми по начин, по който съм свикнала да отговарям. И вече знам, че тази интеракция води до напрежение. Нали, когато имам съзнанието да не отговоря веднага, да се регулирам, да усетя дали съм спокойна и да видя дали има друг начин, по който мога да отговоря. Защото този път знам докъде стига. Значи това идва с практика и с съзнание. М. Когато не мога да намеря друг начин, просто замълчавам за този момент, което нали, може да се каже, че е потискане на чувства или на изразяване. Но хубаво е когато взема този момент да осъзная, нещо друго може да излезе и да се изрази в този момент. Това е друг начин на практика когато тези отношения, те са patterns, които непрекъснато ние използваме в нашето общуване. Когато ги осъзнаеме, имаме свободата да излезем от тях. И което прави нашите взаимоотношения много по-богати с хората около нас. И да, усеща. Например, за мен е това, което аз съм работила много, много години е. Аз съм израснала с много критика в нашето семейство. И това ме е формирало на толкова много нива. И Мгм. това си е цял живот работа да може да се освободят тези. Нали, във всяка една ситуация аз съм готова да бъда критикувана. Критика означава, че не съм възприета по начина, по който съм. Трябва да се променя. А ако не се променя, няма да получа обичта, която, нали, едно дете, това е започнало много рано в живота, има нужда за да оцелее. Ние не можем да оцелеем без грижите и обичта на родителите ни. Така че това е много стар начин на взаимоотношение с мен и с света около мен, защото по-късно това започва да се проджектва в света. Да, ти Да, проектираш това и наоколо. Мгм. да. Проектираш, да. Ам, Искаш ли да ни споделиш на този етап от твоят път на развитие, каква дефиниция би дала на травмата, на психическата травма, разбира се, тук говорим? М, Тъй като примера, който сподели, твоят личен пример, е типична травма. Аз не мога да бъда себе си. Да. Да.
Да, ами това е. То Габор е дал най-добрите определения, за не мога да подобра нищо от това, което Габор казва. Но травмата е нещо, което се случва рано в нашия живот, което ни разкъсва от нашата същност, от от това, което сме. А, този дисконект, на български как се казва дисконект? Загуба на връзка, загуба на свързан. Загуба на връзка с себе си. Да. И след това развиваме механизми, които да компенсират за Да. тази загуба. И ако не осъзнаем и не почнем да работим на това, това става все по-голяма и по-голяма а, дупка в нас, която оказва влияние във всеки един аспект от нашия живот. Личен живот, семейство, деца, работа. Да. Но това, което знам от моята работа в момента, защото след този филм ние започнахме да работим на един нов филм, който е за intergenerational trauma. Как е Да, през поколение, трансгенерационна травма я наричаме. генерационна травма, защото всичко това, което изживяваме, то не е започнало с нас, не е започнало с нашите родители. То е било в нашите родове с години наред. Така че това е важна перспектива също и е част от работата и от лечението и ние да знаем за нашите родове, за историята, какво се е случило, как се е случило, защото тази памет някакси живее в нашия ДНА. То вече има много научни изследвания, които доказват това. Да. А, и все повече хора мислят, че виждат тази връзка, че травмата не е даже и лична травма. Тя е генерационна, тя е и колективна травма, което също така отваря погледа на терапевтите и начина по който да се работи м, в лечението. А, да. Да, така е. И аз си спомням много пъти в демонстрации, които Габор е правил, ам, когато има въпрос дали не става въпрос за обвинения към родителите или прародителите, той казва, добре, ти кого всъщност ще обвиняваш тук? Защото ако връщаш назад, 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 Адам и Ева ли ще обвиняваме? Тук не е въпрос за обвинение, това не е нещо лично. Да. Не, защото нашите родители не са имали избор. Те са получили това от тяхните родители. Обвинението пак е такъв това нещо, което сме го научили. Най-вероятно ние сме обвинявани от нашите родители и ние ги обвиняваме тях. Нали, това си е точно trauma pattern, в който се зациква, ако не се отвори, не потърсиме различен начин да се свържем с тези ситуации. Ам, да, критика и обвинение е голяма част от нашата колективна травма в България, бих казала. Не само в България, да. Не само в България, разбира се, но да речем, аз съм пътувала много а, indigenous, как се казва, people, indigenous communities. Вероятно имаш предвид местните, например, индиански племена, които са живеят. Да. Нямаме, още в България не сме развили езика, който не може да използваме индианци, но местните хора, да, които Габор също говори много хубаво това как те отглеждат децата си, детето е гледано в общество, което е колективно, което, нали, ние на западното общество сме индивиди, сме отгледани да бъдем индивиди. Не виждаме нищо, което е преди нас, което е пред нас, нали? Нашите цели, нашите начини на изразяване като индивид. Докато те отглеждат децата си с гайденс, не с критика, не с дисциплина. Например, идеята за дисциплина е също част от западното общество, което не съществува при тях.
и в този начин на отглеждане на децата някакси детето развива инстинкти, както Габор говори, да разчитаме на нашите gut feelings. Това са точно инстинкти, усещания в корема, И- които имаме в Да. червата. Да. Които много рано, пак по начин по който сме израснали, можем да бъдем отделени от нашите инстинкти. И все едно цял живот отнемаме отново да научим как да вярваме на инстинктите, с които сме родени. Нали? Малките деца имат инстинкти, те знаят какво искат, те знаят как искат да се изразят. Малко се отделих на темата, но това е част от лечението ни, да започнем да усещаме инстинктите си и да им вярваме, нали? И да знаеме кога да ги следваме и кога. И Да. защото има моменти, когато трябва да решим да не следваме инстинкта, нали? Защото това също. А, да. Филмът Мъдростта на Тревмата имаше много силен отзвук. Знаеш ли колко гледания има в световен мащаб? Аз ще сложа Ами, описанието на видеото, така че хората, които не са го гледали, могат да го гледат. да. Колко? Ами не знам точно, но е над 10 милиона човека. Това ни е. Защото е трудно, той излезе някакси, беше на много pirate sites, много организации го споделиха, така че ние вече нямаме контрол над филма, но това е което някакси, поне на нашия вебсайт, виждаме, че поне 10 милиона хора са го видяли. Мгм. Не е малко. 10 милиона хора да видят филм. Не е малко, не е малко и ние пътуваме много по света и общо взето, където и да сме били, винаги срещаме някой, който е гледал филма, което е невероятно. В малки бяхме в Австралия миналата година, в Бразилия, където и да отидеме, а, хората знаят за Габор, разбира се, и са гледали филма. А, така че това е човешка тема и някакси филма говори а, нещо, което независимо от култура, независимо от език, всички хора се свързват с тази тема, защото това е което ни прави човешки същества. Да, тя е общо човешка, така е. А този филм, който като бъдещ проект сега, в момента работите върху него, във връзка с колективната травма или трансгенерационната, или и двете теми засяга? И двете теми засяга. Но това, което се случи, че някак си в процеса на филма, но с Габор, по негов съвет, ние решихме да се фокусираме върху местните поколения в различни части от света. Значи, основната тема не е западното общество, както в мъдростта на травмата, но е местните поколения и как процеса на колонизация е оказало влияние на техния начин на живот и как е част от тяхната генерационна травма. Това е основната тема на филма. И Габор е в някои от частите защото той е 12 часта филм с 12 серии и Габор е в някои от сериите, което сме снимали как той работи с някои от тези общества, местни общества. Но основният подход не е западната психология. Ние не казваме, че западният психотерапевтичен подход е начин за разрешаване на тяхната травма, защото той е подходящ за западното общество, но не е подходящ за тези общества, които живеят в природата, са свързани с природата, които са общества, са дълбоко свързани с тяхната култура, с тяхни церемонии, практики. В тяхните церемонии са изградени а, терапевтични методи, които ние в западната терапия чак сега откриваме, че наистина това помага на нашата нервна система, помага да
да отпуснем и травмата. Те са го знаели това с а, хиляди години преди ние да осъзнаем. Защото те са свързани с тяхните инстинкти, с тяхните а, Тоест, можем не да са очакваме. или диск. Мгм. Ам, Извинявай, че те прекъснах. Просто ми дойде. Можем да очакваме да видим ритуали, обичаи, въобще целебната сила на тази част от културата. Да, да. Например, много от тези култури имат церемония, която се казва grief, grief ceremony. Церемонии, в които нали, тази общност идва заедно и те заедно плачат, заедно изразяват чувствата си чрез церемонията, когато някой е а, почина в обществото. Това е нещо, което това е лечение. Това е по този начин ние се освобождаваме от това, докато в западното общество ние сме толкова изолирани, даже сме изолирани в нашата тъга, в нашата процес Скърбене, на, скръп. Мгм. Скръп. на скръп. В скръпта трябва също да я държиме сами, което е трудно, когато си загубил някой близък човек до себе си. Да, Да. така е. Процесите на скръпта, това е такава обширна тема, която можем да си говорим още няколко разговори. Може би и филм може да се направи по това. Разбира се, разбира се. Това е много богата тема и ние все още учим, нали, какво е скръпта за нас, за човешките същества. И колективната скръп, която даже а, сега за първи път започваме не, да говорим. Мгм. Да. В тези 12 серии, които предстоят да излязат, освен на доктор Габор Мате, кои други личности ще можем да видим? Няма личности, има общества. Значи, това е различно, по този начин е различен този филм, че той не се фокусира върху един индивид, върху една личност, а показва много различни истории от тези различни култури и тези различни общества. А, Тесно. така че филма, а, как се казва, споделя много различни гласове и много различни, да. Звучи Така че богато. Звучи богато, звучи обширно и звучи. много богат, да. На цветове, на музика, на природа, всичко това е. И история, защото проблема е, че ние на Запад не учиме за тази история. Какво западното общество е направило на колонизацията, какво колонизацията е направила на тези общества. Това не го учим а, в историята, което се променя. Полека-лека се променя това. Но както се казва в колективното лечение, ние не можем да лекуваме нещо, което не знаеме. Значи, за да лекуваме тези рани от миналото, ние трябва да знаеме какво се е случило. Това е една от целите на филма, е да говорим за тази история, която е неудобна и която трябва да се конфронтираме с нея, за да можем да имаме колективно лечение. Да. Ам, Това е прекрасно, наистина, че предстои този филм в 12 серии. М, Искаш ли да ни споделиш нещо във връзка с дати, горе-долу кога, какво предстои, къде хората могат да го видят или все още е твърде рано за тази информация? Не е рано. Основният филм ще планираме да го пуснем през март месец следващата година. А, за българската публика ние имахме между Мъдростта на травмата и този филм публикувахме друг филм с Габор, който се казва Където маслиновите дървета плачат. И е на тема Палестина, това, което се случва в момента в Палестина.
Ние пътувахме с Габор не, преди 2 години, 2022. Габор имаше workshop за жени, палестински жени, които са били в израелски затвор, са мъчени, са били затворени. И ние успяхме да заснемем част от неговата работа и други истории, които да дадат по-голям контекст на хората, да разберат това, което се случва в момента. Така че аз бях много приятно изненадана в България. Го прожектирахме в Дома на киното през юли месец и а, българската публика, което аз не очаквах, беше много ангажирана и беше много добре бяха прияти прожекциите. Така че ако някой иска да гледа този филм, също така е на нашия вебсайт, може да го гледате и е преведен на български. А, Вебсайта се казва whereolivetreesweep.com. Ще сложа всички линкове в описанието на видеото, така че може да го видят хората и да гледат филма. Наистина много хубав. Да. Зая, много ти благодаря за този разговор. За финал ми се иска да те попитам, за какво мечтаеш? О, мечтая. Ами, знаеш ли, много е интересно, че аз усещам, че аз живея моите мечти. Някакси мечтите ми не са в бъдещето. Това, което правя в момента са моите мечти. Аз винаги съм мечтала да, да правя филми, да работя на тези теми. Това са били моите мечти. За съжаление, бях изпратена да уча в МЕИТО в България, което да говорим за дисконект, нали, за отделяне на автентичната личност в мен. Так, моя живот е моята мечта. Не мечтая за нищо друго. Мечтая някакси за човечеството да си спомни, да си спомниме дълбоко в нас, че ние сме част от нещо много по-голямо, от което ние сме една малка част и има много деликатен баланс в това, в тук където ми липсват думи на български. Аз сега ще помагам. Мечтата, мечтата ми е човечеството да си спомни, че ние сме част от голяма web of life, нали, мрежа на живота, една много малка част. Но начина по който живееме, по който се отнасяме с природа и с всичко унищожава и наранява този нашия дом. Това е нашия дом. Този живот е нашия дом. И мечтата ми е да си спомним и да си намерим отново мястото, което е в баланс с това, което е около нас. Природа и ресурси. И ресурси. Да, аз много ясно виждам, че част от това нараняване отново се случва заради липсата на връзка, защото 90% може би от хората, като тук, нали, гадая проценти, ние не виждаме точно как се случва това нараняване на планетата, на живота. Просто не го виждаме, не е пред нас, не го правим собственоръчно. Правим го чрез изборите, без да знаем всъщност как точно се случва. И Ние може да го виждаме, защото ами ако всеки, който живее в града, вижда а, как нашия начин на живот наранява природата, нали, начина на консумация, начина на... Аз бях в Нью Йорк вчера, може да вървиш 1 час и да не видиш едно дърво, да говорим за дисконект, нали, за изолиране от природата. Това сме създали а, environment, който няма нищо общо а, с нашето естествен начин на живот. Така че той е психологически дисконект, но и физически има
Да, Отделяне от природата. Това е в основата на проблемите на западното общество. Е това отделяне от природата, защото природата е като е част от нашето тяло. И ако знаеме как да усещаме, как да слушаме, знаеме как да се лекуваме и как да възвърнем този баланс. станем свързани. Отново благодаря ти за този разговор. За мен беше удоволствие. Много ти благодаря и за мен е също.